каква степен може, какви са възможностите на скандинавския дизайн да се разпростре извън стандартните представи за него и да бъде повлиян от други течения. Ще видите, че са повлияни наистина от бразилския дизайн и в същото време се е запазило и скандинавското усещане. Текстилите са страхотни, принтовете винаги са актуални и беше много приятно да пролетта малко да дойде по-рано при нас, въпреки че сме едва февруари. Забавно е, весели са, дизайните винаги са страхотни, винаги носят добро настроение, така че беше много естествено да се получат тези хубави и забавни дрехи. Благодаря ви! Браво!